Еми за какво да плача? В крайна сметка мразя играта, а не играча. И няма какво да се напрягам, даже да ви крача. Като издъхнахте още в началото на матча, шива мачкам бавно крача, аз не плача. Сълзите си събирам в капачка от ръке и като събера достатъчно ще ги избия. А аз не съм от тия, някои плачат, някои трусат, други скачат, трети слушат. Това е за всички мои познати в кауша. За всеки дето няма мама и татко да го изслуша. Нека всички малолетни престъпници да ме слушат. Очите си да отворят, ушите си да отпушат. Това е за всички мои момчета преуспяли, бивши гърбачи, дилъри, охранки или магали, бачи, килъри, спортисти в фитнес зали. Напред и нагоре главата на майката, в устата на господата от съдебната палата, защото няма смисъл да ме праевала, нищо пича няма да си дигам левела. Не бахта плевела, юваш да мъку, аз не ме пак си девела. Не плача, не спазвам вашите правила.